Христос Воскресе, уважаеми зрители, воистина Воскресе. Светлина и мъдрост ви желая, вяра в доброто и обич, повече обич между хората. А аз ще ви разкажа приказка. Имало едно време, едно шоу. Знам, че не ви се вярва, но за първи път започвам предаването си така. А затова съм суперстар разказвач на приказки, защото съм скаран с еднообразието и баналността завинаги и не ги допускам в студиото да припарят по никакъв повод. Щом съм преценил, значи най-после е дошъл подходящия момент да открия с това уникално, оригинално изречение, неизползвано от никъде по света. Та значи, имало едно време е това шоу и в неделя с мустакатия му водещ, зрителите откривали непознатото, опознати хора, пеели с любими и още по-любими певци, поклащали се в ритъма на танците на прочута танцова формация и така нататък, и така нататък. Падал голям смях и големи хонорари падали, разправят сценаристите. Но един ден, сам самичък, позарен от собственото си вдъхновение, мустакатия водещ извикал «Еврика!» и започнало шоу в шоуто. Първото в българския телевизионен ефир състезание между телевизионери, макар и само от една телевизия. Но пък каква телевизия? Така, в историята завинаги останала фамилия БНТ. Штура игра, която разбира се победила дружбата и за която повече от сигурен съм ще ви е приятно да си спомним сега. Вярвам, че и незабравимият водещ Димитър Цонев с огромен кеф ще ни гледа отгоре и ще се усмихва под мустак. Играта фамилия БНТ стартира официално своя първи кръг, ето сега след малко. Искаме да ви покажем, че няма защо да бъдете идеални певци, танцори, актьори, дресьори, фокусници, за да се забавлявате и да носите радост на хората и да стоплите техните сърца. Ще дам официално началото с тази тромба, която всички, които са гледали миналото предаване, знаете, подарък не от кого да е, а от Йорданка Христова. Не умея да бъда толкова категорична. Моята строга присъда е моето мъжко момче. Lo mejor, a mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor. Y metiendo en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ya me dicen dónde voy. Thank you.
вече виждаме мексиканска вълна. Една, две, даже четири мексикански вълни след виртуозните финтове на Мария Андонова. Но дали ще успее да забие гол, ще разберем след броени секунди. Стефан Спасов цели кофата, както Тайгър Уудс никога не би улучил 17-та дупка на голф игрището. За какво ли само на него толкова много дупки? Нашето картоф игрище има 7 дупки и те са ни напълно достатъчни. Можеш ли така да минеш? Ами да ти кажа почти така. Можеш така да. Малко трябва да раздалечим преградките. обаче преградите. Преградките. Браво! Питонката Жечка. И колежката и Лара. Точно. Стига, брат. Питона. Ти знаеш колко тежи това? Ето го нашето момиче на късмета. Мариета! Най-елегантната водеща Юлия Манолова с най-елегантните гълъби. После ще обясни каква е тази закачка между гълъбчета и нея. Енот. А този енот как се казва? Уини. Уили. Уини. Браво, Мария! Гледай как ми е страх. Не, аз само се чуда колко ли време тренирала с тях, репетирала с тези ли. 2 дни, най-малко. Не може да е толкова малко. Пауна. Няма ли да се разпери? Е, това е фамилия Бенете. Браво! Браво! Май трябваше да започна предаването, рецитирайки Дебелянов, защото в бащината къща с спомените си за шоуто в шоуто и размислите си за това какво е да си завинаги част от фамилия Бенете се завръщат. Неотразимите Мария Андонова, Юлия Манолова и кака им Лара. А също и баткото на трите, Григорий Недялков. И да не име батко, ще си мълчи, понеже дамите винаги са по-млади, отколкото може да се каже. Четирима безумно обичани и уважавани от мен колеги, които преди 15 години рискуваха авторитета на екранния си образ и се пуснаха в едно истинско приключение, което Юле не се забравя. Не се забравя. Толкова беше хубаво. Благодаря ти, че ни върна там. Изключителна емоция. Невероятен ентусиазъм ни беше завладял всички. Имахме много малко време да репетираме. Единствената мотивация беше така да покажем пред колегите на какво друго сме способни, освен това, което ежедневно се вижда в работата ни. И така имаше една много здравословна конкуренция, която допълнително правеше целият процес много, много по-забавен и интересен. И аз се връщам там с голяма любов. Сега ми припомни неща, които категорично бях забравила вече след толкова много години. Гриша, но от всички участници в шоуто, само Лара е на мястото си. Особено в танците с питон. Това беше коронен номер. Да, ние всички направо не можахме да повярваме, че тя се усмелява да изпълнява такъв какво номер. Какво може да накара един сериозен военен репортер, водещ на новинарски емисии, да излезе от амплуата си и да предизвика вниманието на зрителите със своите неумения в много други области. Сега аз избягам такива коментари, обаче в случая ще си позволя да кажа, че въпросът е много адекватен. Много правилно ме попита какво може да накара един човек, който може би излъчва някаква сериозност, може би, да се включи в такова нещо. Предизвикателство. Отдушник, начин човек да намери разтварване и може би най-важното да бъде част от екип, да се почувства част от тази фамилия. И по никакъв начин не трябва да се съжалява, защото беше изключително забавно, весело на моменти. Дори в някои моменти, в които е възможно човек да не се е почувствал достатъчно оценен, наистина беше едно незабравимо преживяване. От друга страна, страхотно. Всички до един, без изключение колеги, показаха невероятни дарби. И като певци,
и като танцьори. Разбира се, на един се отдава нещо по-добре, отколкото друго, но се получи едно перфектно преживяване, което е незабравимо до ден днешен. Познавам Лара и като певица, и като танцьорка. И като дресьорка се не е виждал да ти признае и то, на какви ли не питони. Невероятен артист е. Невероятен артист е. Но никога няма да забравя нейното кабаре, нейната Сали Болс, която беше феноменална. Феноменална Лара. И тогава, още тогава, понеже нас ни свързва изключително близко приятелство и казах, Лара, ти трябва да играеш бе жена. Стига с тия всички пред екрана, с тия глупости, давай, върни се на театралната сцена. И затова, когато днеска посрещам актрисата Лара, ми е особено приятно. Има ли незабравими спомени от шоуто или сега трябваше да си ги припомните? Наистина незабравими или просто сега трябваше да си ги припомните, за да изникнат в съзнанието? Има неща, които за себе си помня, като точно кабаре, което е от дете. Сбъдване на желание. Аз съм искала да се занимавам с театър, да бъда актриса. Освен като да следвам нормалния ход на историята, аз смятах, че след като родителите ми работят в театър, нямам какво друго да правя, освен да работя в театър. Но основно беше да играя в мюзикъл, да бъда кабаре, да бъда Лайза Минели. И да, това ми го сбъдна само Митко Цонев и БНТ и тази прекрасна фамилия и това преживяване. Но говорихме за военния репортер. Сега, нека да не забравим, не знам защо не показа, един изключителен стриптиз на Галя Крайчовска, който също остана така доста добре помнен от зрителите и колегите. Мария и Юлито не са израснали в артистична среда и съм сигурен, че в семейството им е имало недоумение, когато са обявили в домовете си новината, че ще се пуснат в подобно предизвикателство. Не бих казала, защото аз пък от малка винаги съм била много артистично дете. И като че ли от мен се очакваше всъщност да стана актриса. Така че никой не се е очудвал за подобни предизвикателства. Обаче, знаете ли, като гледах всички тези кадри и като видях отново Митко Цонев, енергията, която излъчва, да, начинът по който подхожда към всеки един от нас, отново си давам сметка този човек колко много обичаше Българска национална телевизия. И той събра всички нас като семейство. Тогава ние се запознахме и се опознахме като едни други хора. Започнахме да си говорим извън, как да кажа, извън ролята на репортер, извън ролята на водещ. Аз тогава все още бях прохождаща, както се казва, водеща. И Лара беше за мен на огромен пиедестал. И аз тогава имах възможност да си говоря с нея като с приятел. И ние се сближихме с много от колегите. Точно в днешно време хората правят тимбилдинг, а ние преди 15 години... Фамилия БНТ. Юли, нямаше ли никакви колебания? Сега, Гришата не може да се е колебал. Гришата, много хора може и да не знаят, но аз знам, свири прекрасно на пиано. Пее изключително вярно. Ти проявяваше ли в детството си артистични заложби? Или това беше наистина голямо предизвикателство за теб? Другата ми мечта, освен журналистиката като малка, беше свързана с сцената. Дори когато живях в Щатите, имах известен опит с участие в пиеси на Шекспир. Разбира се, те бяха съвсем малки роли. Не беше нещо, с което мога да се похваля, кой знае колко. Но... Няма малки и големи роли. Има малки и велики актьори. Имах опит пред публика. Бях усетила магията на това да застанеш лице в лице с публиката и да усетиш цялата тази енергия. Живота ми така се стече, че в крайна сметка започнах да се занимавам с журналистика. Точно отново тази същата година в Щатите попаднах за първи път в Ньюзрум и си останах там завинаги, до ден днешен. Но в мен си остана тази любов към театъра. Аз постоянно ходя, следя всичко, което се случва в театралния афиш и то с огромна любов. И с едно такова усещане, че може би ако бях избрала пък този път, нали, живота ми щеше по друг начин да се стече и да съм дори и по-удовлетворена. Така че помня, че най-много се гордеех с ролята на Жулиета в прочутата балконска сцена, която правихме с Стефан Спасов. Защото там наистина имах възможност да се развихря и да дам така най-доброто от себе си. За много кратко време. Подозирам, че ще ти бъде много приятно да си спомниш за ролята на Жулиета, а на нашите зрители още по-любопитно да видят още от предизвикателствата, които може би са позабравили. Играта Фамилия БНТ
продължава. Каним ви да споделите емоцията с нашите състезатели на сцената в неделя с... Ела в Варъждин, там рози всеки ден цъфтят, ухайна жасмин и твой е този свят. Ла-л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 а
хубави и хубави мечти. Бой ме съдата зове, идвам при вас, врагове. Купашни цел и топъл хляб, аз в леглото повял халат и сопъл вълнен шал. Ех, много се е готино. Колко си ми лекичка и крехка. Ви леките търсете си ги вън. Аз имам своя тежест. Тежест? Дрън! Ромео мой, смени той своя име и вместо него цялата вземи ме. Взех думата ти. Назови ме само Ромео, любими мои, ще бъде всичко друго. Не Ромео. О, кой си ти под плаща на нощта на хълта в тайните ми? Вече съм на 35. Възраст е, да се каже, критическа. Второ, имам нужда от правилен, редовен живот. Обаче... Страдам от порок на сърцето. Непрекъснато сърцебиене. Избухлив съм. И винаги ужасно, ужасно, ужасно се вълнувам. Значи, просто разбъртам имената на четиримата и се оставям на волята Божия. Ето, слагам си ги на листчета и разбърквам. Който изтегля, той ще пъде. Уважаеми господине, моля да не викате, тук не е конюшня. Аз не ви питам дали е конюшня, а трябва ли да платя лихвите или не? Вие не умеете да се държите в женско общество. Parla più piano e vieni più vicino me. Voglio sentire gli occhi miei dentro di te. Nessuno sa la verità. È un grande amore e mai più esisterà. Gamblers like a streak. When we out together, dancing cheek to cheek. Това е шоу, от което всички печелим, и водещите, и зрителите, и най-вече печелим какво? Печелим приятели! Моми така стоят нещата, стари мой приятелю. Мати смерка и дай хатата, злото забери. Щом тази нощ
още колко сме зна, не жени до въщне деня. Зна поеме две посоки своя път. Всички вас. Браво! Браво! Да. Един въпрос към всички ви. Какво разбират зрителите за един телевизионен водещ, е ясно. Някои могат, други не. Какво разбират телевизионните водещи, когато преминат през деветте кръга на ада? Имам чувство, че е било толкова бързо и дори повече от нещата, които гледам, сякаш не съм била аз, не съм ги преживяла аз. Естествено, част от нещата не си изпомням. Но изглежда всичко наистина много весело, с много готина енергия през цялото време. Така че страшно се радвам, че съм била част от тази фамилия БНТ. На мен много ми харесва това, че се е случила тази идея от това, че наистина, може би към днешна дата, ето, много хубав празник и много хубав повод да си спомним за това, но това е, може би, едно супер успешно шоу, което никой не посмя да повтори отново. Защото какво да си кажем сега? Няма го материала. не за това. Шегувам се. Не, просто действително, когато видиш един актьор или класната ти в необичайна за нея светлина, ти някак си научаваш много повече за този човек. Какво човекът научава за себе си? Драго, а защо ти не участваше в този формат? А той беше в журито. Беше в журито. Тук май когато трябва да поканиха да участвам в формата и дойдох на първата ви среща, гледах наляво, гледах надясно и казах на Митко Цонев, на такива аз мога само да им бъда жури. Митко дълго време ми се сърдеше за това, че отказах да участвам в играта, но наистина бях жури на някои от кръговете. Но сега да се върнем към вас. Юлето и Гришата не ми отговориха на въпроса. Какво разкриха за себе си в тази игра? Истината е, че аз никога не съм умела да пея добре и не съм имала самочувствието на добър певец с кой знае какви вокални способности. Това ми беше най-трудно и най-притеснително да изляза на сцената пред микрофона и да запея. Ето и това успях да преодолея в името на шоуто, в името на забавлението. И наистина имаше една особена магия в това, че Митко Цонев, царство му небесно, успяваше толкова позитивна атмосфера да създаде и така да ни предразположи всички, сякаш сме изключителни таланти в това, което правим, че дори когато е най-голямата излагация, която може да ти се случи, ти да се чувстваш изключително горд от себе си и доволен, че си направил нещо голямо. Истината е, че има изпълнения, за които искрено съжалявам публиката, че трябва да присъства там, пък и да ръкопляска дори. Това се чувства за добро го приятно, но беше много, много приятно. Съвсем обективно, колегите ми показаха свои способности, неподозирани включително. Няма нужда излишно да се скромничи. Ние, разбира се, не отидохме там с претенцията, че трябва да се представим като такива, каквито не сме аз, например. Няма как да се представя и да излъжа някого, че някога съм бил професионален танцор. Не съм. Чувствах се по-силен определено в пеенето, т.е. в музикалните изпълнения. Точно тук е мястото да те прекъсна, за да опонирам на Лара, която каза, че нямало материал. Напукна предполагаемите ви очаквания, драги ми зрители, днес няма да предизвикам гостите ми да се завръщат и в буквалния смисъл към неочакваните си превъплъщения, познати от предаването в неделя с. Ще изненадам тях и вас с абсолютно непознатите таланти на бодрата смяна звезди на БНТ, готови за втори сезон на шоуто «Битка за честта на фамилията» и без друго. Много хора, които напускат телевизията, са убедени, че след тях тук е потоп. Нека гледат, нека се учат. Първата голяма изненада идва от една огнена лейди, която отблизо познава всички тайни на телевизионната магия. Фокуси, илюзии и манипулации. За първи път в живота си и за първи път на екрана представя Боряна Граматикова.
омагьосана... Не го сготвих, това не е. Омагьосана от БНТ завинаги. Всъщност и заклинанието е, уважаеми мои колеги, с БНТ... Завинаги. Завинаги. Така да е. Прекрасно. Кое е най-вълшебното на нашата професия според теб, която вече достатъчно години си в ефира на БНТ? Че можеш да срещаш абсолютно най-впечатляващите хора в България, които доста често хората смятат, че са обикновени в огромни кавички, а всъщност малко по малко променят страната с своите добри дела. А има ли тайни, които трябва да си останат зад кулисите? Или в цилиндъра на нас, вълшебниците? Завинаги. Значи, аз съм един професионален илюзионист, Драгомире. Не мога да ти отговоря. Както се пееше в песента «Магиосниче царовница», прилската менуга съм аз. Не мога да ти кажа. Така че всичко е мистерия. Благодаря ти. Готова ли си за втори сезон на шоуто «Фамилия БНТ»? Абсолютно съм готова, ако съм канена във всеки епизод. Прекрасна. Браво. Браво. Олекват ли сериозните журналисти, когато волно или неволно покажат старателно придобити умения или пък хоби, които изглеждат несериозни за претенциозната и тесноградна публика? Мисля, че вече е време да присъединим към разговора и емблематичните лица на по света и у нас. Зоя Велинова и Галя Кричовска и невероятния ерудит Андрей Захариев, водещ на История БГ, които смело се хвърлиха в предизвикателството на играта Фамилия БНТ, може би защото все още бяха млади и зелени, а може би защото през 2009 година хейтерите не бяха се развилнели толкова яростно в социалните мрежи. Всяка седмица ние се пренасяхме някъде другаде. И това да излезеш от новинарския поток, да влезеш някаква друга роля, е много оздравяващо и ти дава така полет на фантазията, пренасяте в едни съвсем прекрасни пространства. И не случайно името Фамилия БНТ, защото ние си бяхме едно семейство. Заедно с целият екип, с който работехме, с водещия Митко Цонев, оператори, режисьори, целият екип, ние заедно правехме нещо, което за първи път в България се прави. И мисля, че няма такъв аналог. Това си е чисто българско състезание, което се оказа доста интересно за зрителите. Сина ми ме сюрпризира много рано с внучка. И точно по времето, когато беше Фамилия БНТ, се раждаше моята внучка. И аз да ви кажа честно, вълнувам се. Ами в същите тези дни, даже Иво Никодимов ме изложи в ефир, защо съм леко притеснена. Аз бях притеснена, защото знаех, че в този момент снаха ми е в болница и се ражда бебето. Но аз се събрах и си направих ролята и си стана предаването. Това така ще го запомнят, така не ми е трудно да изчислявам, че Фамилия БНТ е преди еди колко си години, когато беше в ефира на БНТ. Когато имам така тежки моменти и не знам защо ми изплуват точно Фамилия БНТ, защото това е една страхотна подкрепа. Защото работиш в екип и правиш нещо, в което зрителите вижда съвсем друга светлина. Оказва, че и зрителите бяха много доволни, получавах много писма, обаждания, дори така съм много горда и щастлива, че взех наградата на зрителите накрая, което означава, че те са ме припознали и като един човек, който не е свързан само с строгите новини, а може да им доставя радост и наистина нещо различно. Бях любезно поканен да участвам в това предаване по един странен начин. Тогава аз водех новините на Българската национална телевизия, заедно с Мира Добрева. Ние водехме съботно-неделните централни новини. И тогава аз бях поканен и да пея в този формат. Тогава не бяхме освободени от репортажи. Репортерите правихме репортажи през цялата седмица. Успявахме да репетираме за това, което ще се случи през уикенда. В събота бяхме на репетиция и в неделя бяхме на живо предаване. Не съм се замислила дали сега ще издържа на това темпо и сега съм доста натоварена, но тогава нямахме почивен ден. Но го правехме с огромно удоволствие. Даже аз получих една награда. Тази награда сценаристите решиха да я връчат на мен, да ми я дадат на мен и тя е революционер в ефира. Защото аз наистина имах революционни моменти в ефира и на новините. Казвам го скромно, не с нескромност, повярвайте ми.
Просто правех разни неща, които не бяха се правили до тогава. Дори си позволявах, примерно, да вкарам лек коментар, представете си, при изчитане на новинарски текст. И затова те казаха, не, тази награда си е за теб. Няма никакво съмнение, революционер в ефира. С цялата си откровеност трябва да ви кажа, че аз се преоткрих в това предаване. Защото открих, че аз съм си артистична, обичам да пея, умея да пея, но там разбрах, че съм много търпелива, примерно, защото трябваше да дресираме животни. Там разбрах, че съм доста сръчна. Ути Бачваров гостуваше на предаването, ние белехме картофи, правихме едни гозби, едни салати. Вкъщи аз не готвя, но в предаването се преоткрих. Тоест, отговор на въпроса колко артистичен трябва да бъде репортера е много. Правихме си и много номера. Имахме едно кулинарно шоу, в което трябваше много бързо да белим картофи. И тогава всъщност Зоя беше потърпевша, защото с Ларас имахме готовите картофи. Разбира се, съвсем на шега. Нямахме никакви претенции да сме победители в това състезание. Фамилия БНТ беше едно много, много добро предаване на българската национална телевизия. Зрителя обича да се припознава с хора, които не са завършили актьорско майсторство или музикалната консерватория, но се опитват нещо да правят и на тази сцена. Един такъв формат има бъдеще. И аз се надявам наистина скоро да се случи. Да ви кажа честно, толкова много почитатели спечелих от това предаване. Даже мислех да не го казвам, но ми е на сърце, защото имаше хора, които след фамилия БНТ, откъде са ми намерили телефона, нямам представа, и до сега ми звънят на рождени дни, на празници на семейството ми. С други думи, дано не се обидят колегите от новините, но по-голяма слава спечелих като участник в фамилия БНТ, отколкото като репортер в Посвета и у нас. Обожавам те, Зоя. Наистина те обичам. Да, тогава хейтерите не бяха се развилнели в социалните мрежи. И всъщност вие се втурнахте не просто в състезание помежду си, но и в състезание с самите себе си. Състезание, в което се осмелихте за първи път да покажете на екрана на обществената телевизия, че лицата имат и друга страна. Да. Имат и други способности, че са не просто лица, а личности. Ето затова не се бях замислила, че ако днес се случи такъв тип предаване, наистина коментарите отдолу ще бъдат убийствени и ще бъдат тапа за какво се мисли. Те верно ли мислят, че могат да пеят? Що го правят това? А тогава наистина ние не срещахме негативни оценки от хората. Напротив, сега радваха ни се. Аз смятам, че ако сега откраднеш картофите на Зоя Велинова, ще те накарат да направиш... Ще те накарат да направиш извинение в централната емисия, да запишеш обращение към Зоя. Да. Ще бъде страшно. Но независимо от рисковата, е хубаво да се възстанови под някаква форма подобно предаване. Защото, според мен, обективно ти го казвам, той беше много точен в коментара си. Става дума за хора, които носят в своята личност и допълнителни умения. И е даже препоръчително те да бъдат показани по някакъв начин. Защо? Няма смисъл. Какво е полезно за един професионалист, за един телевизионен журналист, участието му в една такава игра? Хайде ми кажете, не е нужно да се спомнява. Освен за него самия, за зрителите. Този образ, защото зад всеки един човек, независимо дали работи като новинар, или като публицист, или като коментатор, журналист, най-общо казано, той носи някакви допълнителни способности. И не е нужно той да се сковава само единствено в такъв образ, защото той може да бъде и много функционална личност. И по този начин допълнително да се разбира, че зад всеки един човек, той може да има някаква друга професия, непременно свързана с журналистика, стои човек. И не олеква. И това е основната ценност, която той носи. С всичко човешко, включително и с слабостите си, включително и с това, че може би не си достатъчно добър певец. Какво от това? Какво от това? Това е продължение на това, което и аз си мисля относно олекването. Винаги ми е било много странно хора, които си мислят, че могат да олекнат в една или в друга ситуация. Не може да олекне този, който познава себе си, който харесва себе си
и който знае къде е в крайна сметка. Аз също се виждам, че не мога да пея. Но това беше едно предизвикателство за мен. Нито съм добра актриса, всъщност го установявам така или иначе на тази сцена. Но какво от това? Важното е да се превъзмогнеш, важното е да се гледаш с автоирония. Разбира се. Да. Важно е да си естествен, такава каквато си ти, например. Да бъдеш себе си, да не се приемаш твърде насериозно, защото самите зрители, според мен, изобщо не харесват това. И то много се усеща. То не може да се скрие, когато си пред камера. Всичко това се вижда и няма как да бъде скрито от публиката. Така че, колкото повече си себе си, колкото повече не се взимаш насериозно и колкото повече показваш, че си истински човек с всичките ти положителни, отрицателни черти и слабости, мисля, че толкова по-симпатичен можеш да станеш на публиката си. И дори това може да изгради допълнително доверие. Защото всички ние тук сме работили дълги години в БНТ, една институция, която се ползва с огромно доверие, като източник на информация и все още това е така. Така че от една страна имаш зад гърба си институцията, за която работиш, от друга страна допълваш образа си с неща, които наистина те вадят от обувките, от зоната ти на комфорт, просто за да бъдеш част от твоята публика, а не човека, който стои от екрана. Това, което ще се случи сега, според мен ще изненада не само вас, но и нашите зрители, защото един топ коментатор запява. Илиан Енев си е направо за Евровизия, ако питате мен и се доверявате на скромния ми 30-годишен опит в ефира. Ще го чуем да имитира Дони, един певец, който е доста труден за имитиране. Посрещнете го с ръкопляскания. Виждах света, но днес си махнах очилата, в които живях. Къде не търсих чудеса, сега разбрах цвета, за който отдавна мечтах. Захвърлих ти пълната си рокля навън, всички дрехи скъсен ще живеем на сън. Нарисувай устните си цвете за мен, червило за теб и за мен. Дъжд полива телата ни, в синя рож с червени петна, в розов сън на червила, черно-бял не изглежда света. Захвърли ти пълната си рокля навън, всички дрехи скъси ще живеем на сън. И нарисувай устните си цвете за тен, в червило за теб. Захвърли ти пълната си рокля навън, всички дрехи скъси ще живеем на съм. И нарисувай устните си цвете за тен, червило за теб и за мен. И за теб и за мен, и за теб и за мен. Велик! Нямало! Казах ли ти аз, че е направо за Евровизия? Най-доброто! Тя и песента е подходяща. Преди предаването, малко преди предаването. Не, сега. Визам, да. Колебахме се между 2-3 песни, шапка на цветни петна, червило и избрахме тази. Илиане, страшен си. Да живе. И трябва да ти кажа, че колегите от спортна редакция просто това твое изпълнение със сигурност ще го изрежат от предаването и ще си го пращат като клипчета дълго-дълго време. И без друго, отстрани на зрителите често им се струва, че нашата работа е песен. Така ли е? Не винаги е песен, но хубаво е, когато си я вършим с удоволствие и с лекота. А винаги знаеш, че музиката помага в това отношение. Когато човек може да се забавлява така, то със сигурност може и да работи много добре. Да. Значи, да. Нали?
Винаги музиката е било така. И работата трябва да вървят ръка за ръка. Ето това ни е заключението, нали? Да, да. Със сигурност имаме достоен представител на спортна редакция, ако случайно решим да повторим играта Фамилия Бенете. Според мен до края на предаването ще сме го взели това решение. Мъдро. Да, да. Ама само с актуални звезди или с участието и на някои... Какво искаш? Ние може да сме ментори. Примерно гост и спортна редакция. Добре. Аз съм готова. Още веднъж аплодисменти за Илиана Енев. Не, още веднъж. Благодаря. Браво. Преди малко Илиана Енев наистина ми щупи главата, както се казва. Оказва се, че не пее само под душа в банята, но и в някои от най-популярните караоке клубове. Ама кой да знае? Виж, за Стефан Щерев уж се знае всичко. При това 100%. Два пъти носителят на ИКАР е, може би, най-разностранно талантливия след мен водещ на БНТ и всеки ден от понеделник до петък не спира да разкрива пред зрителите огромния си потенциал. Но винаги има едно но. Само шепа неземни красавици, споделили интимното му пространство, са го чували как свири на зъбите си. Дами и господа, оказана ни е огромна чест. Маестро Щерев, музика! Но! Може да си причини доста така комбали по главата. Благодаря ви за вниманието и за това отдавна неупражнявано от мен изкуство свирене на зъби. Добре, откъде това изкуство? Откъде? Връзката, драго, а и уважаеми гости, е много проста. Връзката е Българската национална телевизия, годината 87-8 година. Предаването е Добро утро. Не случайно съм си сложил и часовник от тази... В духа на онази епоха. Духа на онази епоха, когато една сутрин видях един човек, говореше с Сашо Евджиев, и той казва, имам една невероятна способност, искам да ви я споделя. И тя е следната. И точно тази мелодия ма го направи така с една по-затвореност и звучеше така. Той спира да спи. Ужас. И така, това вече е моят добавка. Така ми дойдоха тези неща. Разбира се, не ги слушат много хора. Те са само за подбрана публика, но ето днес открихме тази малка сладка завеса. Мария, признай си, беше ли чувала това изпълнение в ухото си? Това с главата. Мисля, че просто заради този свят празник днес, специално на този ден, той направи тази добавка. Но естествено, че съм чувала тези изпълнения, защото ние с него живеехме в продължение на колко години, няма да ги казваме, няма значение. Така, няколко години споделихме един коридор заедно. Интимно пространство. И там често съм чувала тези свирукания от негова страна, репетиции, нали, на гърло, зъби. Стефане, какво е общото според теб между понятието «стискам зъби» и понятието «телевизионен професионализъм»? Къде се пресичат или по-често се разминават в пространството? Не, да стискаш зъби си е част от всяка професия, но да стискаш зъби да не ти е приятно, не е хубаво. Аз не съм от тези хора. Понякога път просто преглъщам и казвам, карай да върви. В другия случай преместваш от нещо отляво в дясно, дали е в кръчоли, дали е някъде друга, да няма никакво значение. Но стискането на зъби, когато нямаш удоволствие от това, което правиш, няма никакъв смисъл, аз не го правя. И понеже говорим за нещо с устата, което правиш предимно извън телевизията, какво мислиш за наши бивши колеги, които, напускайки БНТ, плюят в кладенеца, от който до вчера са пили вода? Никому не прави чест такова нещо. Нито ги чета, нито ги следа, нито се вълнувам от това нещо, но където и да се случва такова нещо, в която и да е област, с кои очи ще дойдеш утре да кажеш на тези хора добър ден? С никакви общо взето. Аз никога няма да го направя, защото какво? Надявам се, че съм широко скроен, макар че сакото ми е леко тясно. Аплодисменти за неотразимия Стефан Щерев! Прекрасен! Прекрасен! Бива ли толкова светъл празник без народни песни и игри? Бива ли национална телевизия без кръшна момахубавица и хоровод Пъргава?
Не бива, разбира се. Благодаря ви, че дочакахте и този миг. С танцьорите от школата за фолклорни вдъхновения Олга Борисова, ръководен от Ивайло Маджаров. По-силно от слънцето ще заблести момичето, което ни кара да усещаме топлина. Дори когато съобщава, че утре ще бъде минус 15 градуса. Зашеметяващата. Ева Кикерезова! Цялото студио съм ти разчистил. Да се развихри ураганът Кикерезова! Ей! Сега ще видиш. И гледам, с празна кошничка си ми дошла. Ще я напълня. Много интересен е този танц за бране на череши, което правя някаква връзка с моята фамилия, която знаеш, че е Сено Черешова. Черешова, да. Така че много интересно се получи. Чуден танц. Искам да кажа, че да ми простят професионалните танцьори. От 20 години не съм танцувала. Преди това съм танцувала около 15-16, но от 20 съм танцувала. Нямам никакво съмнение, че ще се справиш блестящо. Грее слънце като Ева Кикерезова и не случайно в равни двори те посещам, защото аз лично бих ти разчистил повече място в програмната схема. Ти лично имаш ли амбициите за нещо по-различно от това да съобщаваш прогнозата за времето? Може би свое предаване? Каквото е трябва, това се е случило или това ще се случи. Това ще се случи. Да. Стискам ти палци и на вас, момичета и момчета. Успех! Ние с Лара си се виждаме често, с Мария не чак толкова, ма се чуваме постоянно. С вас отдавна не сме се виждали. И някакси сърце не ми дава да кажа, това беше края на нещо, на нашето предаване, на днешната ни среща. Но всяко едно предаване и всяка една среща неминуемо имат своя край. Нямат край годините, в които човек се усеща част от една фамилия, според мен, независимо, че обстоятелствата го пренасят другаде. Гришата не е загубил връзка с професията. Ти също. И ние сме колеги и за зрителите, вие завинаги ще останете част от фамилия БНТ. Така ли се усещате и вие? Всички вие? Ми аз мога да кажа, че... Ма ти какво да кажеш, актрисо, моя чудна, като ти не излизаш от БНТ? Да, но през годините съм доста изневерила и минала през доста други телевизии и свои опити, някои по-успешни, други тотално неуспешни, опити да бъда нещо различно. Не, и сега на 100 години хората ме свързват само и единствено с БНТ и само и единствено с нещата, които съм правила в тази телевизия. Въпреки всичките ми опити да се правя на пораснала, на водещ, публицист, репортер. Не, винаги ще остане какалара от милион и едно желание и БНТ. И да стана на 100. Абсолютно същото нещо ми се случва като на Лара, защото ми прави впечатление, че дори повече хора ме свързват с БНТ такси, което аз обожавах да правя това предаване, отколкото с По света и у нас или сутрешния блок, където също съм работила известно време. Така че любовта ми към БНТ такси си остава, може би, най-голямата ми любов, свързана с БНТ, защото там беше наистина живия контакт с хората, с реалността навън, по спирките, това, което
вълнува всеки един от нас извън работното ни място, в живота, в средата ни. И това бяха най-ценните, най-интересните истории, които аз нося със себе си все още от БНТ. Криша? Оставам лоялен емоционално на БНТ. Затова никой не трябва да се съмнява. Истината е, че аз съм прохождал тук. Като млад репортер, след това като млад водещ на новини. Тук съм реализирал много интересни неща, филми. Документални, включително. Няма да забравя също онзи исторически момент. Тук ще си позволя нещо много лично. Когато България се присъедини официално с издигане на българското национално знаме пред щаб-квартирата на НАТО в Брюксел. И аз имах честа да бъда водещ на такова предаване. И това, разбира се, е незабравимо. Колегите, опитът, който се придобива тук, е огромен. Каквото и да се опитвал да прави човек извън тази професия, той си остава реално в нея. Много правилно спомена, че аз всъщност не съм късал никога с телевизионната си практика, и макар че в момента съм основно радионовинар, аз продължавам да имам телевизионна практика. Така е. Основата, която тук е получена, е голяма благодат. Отношението към колегите остава изключително позитивно, приятелско. Истински се радвам на тези по-млади хора, които се проявяват добре и се утвърждават в тази професия, и на тях се надявам, че ще се разчита в бъдеще, за да има тази приемственост и да се поддържа така висок духа на БНТ. И най-вече куража да се оцелява, защото и за това се иска смелост и даже дързост. Още много неща могат да се споделят в емоционален план, но БНТ си е БНТ и тук ще се позова на един колега, който не отдавна коментира в социална мрежа. Той ми написа така: Гриша, телевизията е вирус, който влиза в теб и не се освобождаваш от него. Мария, ти продължаваш ли да се будиш за ефир? Продължавам да се будя за ефир. Интересно е, да. Отделно, че като идвах до телевизията и в колата си казвам: аз май се забравих пропуска. След това за секунди се спрях и казах: пропуска ти вече отдавна не е в чантата, така или иначе. Колегите казаха всичко, нали, аз клиширано ще кажа, няма какво да добавя, но единственото, което за финал искам да кажа, че всъщност БНТ е моят първи брак. Знаеш, аз имам след това още стотици, хиляди бракове. Но... И много деца. Но истината, да, че БНТ е моят първи брак и аз ще се отнасям към БНТ, точно както се отнасям и с своите партньори, които съм обичала, в които съм била влюбена. И никога не съм казвала лоша дума за тях, защото първо уважавам себе си и след това уважавам тях. За годините, в които сме били заедно с БНТ, за това, което ми е дала БНТ. Знаеш, не всичко е цветя и рози, ние много пъти сме си говорили, много пъти сме се ядосвали, много пъти сме се смяли и сме били щастливи тук. Но да, така е, аз няма да кажа никога лоша дума за БНТ. Тя си е нашата телевизия. Да. Шоуто трябва да продължи. Това май го повтарям по-често, отколкото трябва, но какво да направя, като за последно и в днешното ни предаване пак е по-подходящо от всяко друго изречение. А може би най-подходящо е: шоуто продължава. Нищо, че няма. Едва ли ще има второ издание на играта «Фамилия БНТ» – шоу в шоуто в неделя с на Димитър Цонев. БНТ продължава и ще продължава с интелекта и талантите на нови лица. И всички онези, подарили малка или по-голяма част от душата си на нейното минало, настояще и бъдеще, където и да са, каквото и да правят, завини си останат част от безбройната фамилия БНТ. Прочута с професионализма и отговорността си, високо образована, винаги търсеща и неописуемо артистична. А мен ни най-малко не ме е яд, че тогава се направих на велик пред Митко Цонев и отказах да участвам в играта. Така да е. Сега не мога да пея сред аматьори, докато пея с Лили Иванова. И сега да ме викнат, пак ще откажа. Освен, ако не ми предложат да пея в дует с Мира Добрева. Наистина! Не! Не остарявай, любов, в телата ни топли и следи. Ах, неуверена нежност, още в очите ни свети. И подозрително блясват шпаги от минали страсти, звън на решителна битка.
за невъзможното щастие. Не остарявай, любов, толкова страшна и дълга. Опроверганото време ляга у ниво на хълбок. Нека все тъй да гризеш на надеждата острия залък. Късно е вече да спреш, рано е да се прощаваш. Не остарявай, любов, чуваш ли, много те моля. Кой те гримира така в тази стъргана роля? Кой в този смешен костюм глупаво те облякал? Всичко е само игра. Всичко е само спектакъл.